सबसे Stoian Pofali Fiedrene Uzum Cerșia Nagola Moto Cafene Nagola Moto Cafene De tu se Zvirat pașite de toți piat cafetul. Че има конче хранено и има булче фалено, конче му струва 1000, булче му струва 2 града, 2 града като едрене. Всичките паши мълчаха, мълчаха, Стоян гледаха. Пашата одринлията, той си на Стоян продума. Стояне, сербез българин, ти имаш конче хранено и имаш булче фалено. Я имам 9 атове, ха да ги варкаме. Ако атове надваркаш, халал да ти са всичките. Пак ти конче надваркам, ще да ти взема, Стояне, булчето, бяла калутка. Варкали са се варкали 3 деня и 3 вечера. Стоян атове надварка и на пашата думаше. Pașole,